Открито беше 6-то национално специализирано изложение за ягодоплодните и традиционен фестивал на малината Лозница 2021. Събитието започна с приветствие от Божидар Петков, председател на Българска асоциация на малинопроизводителите, и от заместник земеделския министър Георги Събев. Българска асоциация на малинопроизводителите инвестира в знания, в наука и в ноу-хау, за да минимизира тези вредни влияния. И доказателството за това е днешното издание на шестото изложение, в което се представят изключително иновативни технологии, както за напояване и дигитално управление на поливните норми и коренето, защита от природни климатични явления, като градушки, слани и други, така и за хранене на растенията, тюдирани с модерна техника, което ще бъде показано на яви, на демонстрации и утре на полета. Но това всичко ще бъде възможно да го разгледаме на спокойствие. В следващите няколко часа ще имаме презентация, но искам да дам думата на заместник министъра да открие нашето тържество и да каже няколко думи, защото винаги до сега Министерството на земеделието е било наш партньор, наш помощник в всички наши дейности и начинания, за което сме много благодарни, така и с новото ръководство на Министерството на земеделието сме в отлични отношения и те също ще ни подпомагат както сега, така и в бъдеще. Това, което вие правите, е нещо много ценно, много скъпо. Разбира се, бих желал да пожелая на всички производители успешна реализация, както на българския, така и на международния пазар. За мен е чест да обявявам откриването на днешния фестивал. Желаем всички да бъдете здрави и ние като министерство ще продължаваме да търсим начини и да създаваме политики, които да работят във ваш интерес, успех и късмет в начинанията и, разбира се, най-важното в тези по-специфични дни. Бъдете здрави! Благодаря! В програмата бяха включени кратки презентации от експерти на Агроведомството и Фонд Земеделие относно текущия прием по подмярка 4.1 и 4.2 и възможностите за инвестиции. Това, което предполагам, нали, вас като членове на Асоциацията на малинопроизводителите ви интересува, по тази мярка могат да се подават инвестиционни проекти за създаване на трайни насъждения, т.е. на насъждения от малини и ягодоплодни, изграждане на съоръжения и точно в контекста и на глобалното затопляне, тези климатични промени, виждате вече, почти става неминуемо земеделие без напояване. Няма как да стане, особено и за в бъдеще. Тоест, просто само трябва да се обърне повече внимание, нали, на това, на самото напояване. И в тази връзка, нали, по тази мярка имате възможност да кандидатствате и за системи за капково напояване. Всеки един, който прави инвестиционен проект, трябва да си даде реална представа за това какво му предстои като стъпки, има ли достатъчно финансови възможности и дали всъщност тези инвестиции, които ще закупи, ще изгради по програма за развитие на селските райони, всъщност ще му донесат рентабилност на края за неговото стопанство. Отварям една скоба, тъй като ние в управляващия орган, съвместно с колегите от Държавен фонд Земеделие, индикираме, че понякога земеделските стопани залагат, как да кажа, в своите проекти инвестиции на такива стойности, които не са по техните сили. И това го установяват последствия в процеса на изпълнение на проектите. Затрудняват се с осигуряването на финансиране от банките, което е важен елемент от изпълнението на тези проекти. В рамките на този период, който им е определен в договора, те търсят възможности за промени по самите договори, включително за увеличаване на сроковете. Точно в повечето случаи поради тези причини. Причините са невъзможността на време да стартират инвестициите и съответно да ги завършат на време, пък това е важно, защото тези проекти не могат да се изпълняват без край. Критериите за оценка са насочени в интерес на проекти за напояване и иновации, допълни още експертът.